И здравейте, Майнкрафтери, аз съм Христчо и днес снимам втори епизод на моя Survival в синглплеера ми. И в този епизод днес ще довърша стената, която казах, ще направя по силото. Ето това е дизайна, виждате колона от Sandstone, фенс и така wooden planks, slabs и отдолу дърво. Ето така, тук съм направил малко по времето, което не снимах между първия и втория епизод. И така сега ще го довърша. Ето така, довършваме го. Ето тук. Ще продължим нататък. Ето, готово. Така. Тези двете. Сега слагаме слабс. Надявам се да ви харесва тази поредица Survival, която правя. Ще качвам още епизоди много нови. Надявам се също да ви е харесал моя Jump Map. Да ви е харесал моя Jump Map. Не съм добавил линк за даунлоад към него, ако някой се чуди защо няма, просто когато го качвах и не ми стигна времето да добавя линка и може би скоро ще го добавя. Просто не съм снимал отдавна и просто така. Така слагам още Sandstone. Нека да направим първо колоните. В смисъл там колко да са високи и след това ще слагам останалите айтеми. Не става нищо. И така. Извинявам се за лаг. Ако има, защото просто не е хубав това. Не е хубав като цяло интернета и компютъра и така. Просто така продължаваме. Предлагайте какви поредици да правя и такива. Все пак да знаем какво предпочитате. В някои от следващите епизоди може би ще снимам с някой. Ще снимаме двама човека, няма съм сам. И така. Така продължаваме стената. Надявам се да ми стигнат айтемите, тъй като много събирах и доста трудно. Доста време ми отне главно за събирането, иначе останалото беше лесно. Така, вземем Sandstone. Така, тук правим ето така. Така и така. Също тук, значи трябва да го направим. Това ще го взема. Оп. И това вземем и слагаме ето тук също. И да, мисля, че оп, трябва да е ето така, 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 да. Сега да взема ето това. Така, правим ето това. Така, слагаме дървото и става малко тъмно вече и скоро ще отида за малко да легна, да стане ден. Така, така.
видеото. Така правиме. Мисля, че да, тук са толкова стига. Нека вземем това. Така, мисля, че това е един от най-интересните, така се каже, един от най-интересните епизоди, тъй като докато направим стената и отнема доста време и така просто в следващите епизоди мисля, че ще ви харесат повече, тъй като ще правя някакъв хаос, може би някакъв нов хаос и надявам се да ви хареса. Това беше от мен, аз бях Христчо, надявам се да ви хареса, ако ви е харесало, сабскрайбвайте и лайк.